Ето го бласефалон. Ето го. Отвори го! Отвори го! Окей, започвам и става малко смешно. Брат, поудявам с шибания Firefox. Това ми го прави всеки дневно, постоянно. Всеки път, като искам да лукъп на нещо, да отворя таб, пречи ми на работата, пречи ми на сърфирането, на гунването, на всичко ми пречи, разбираш ли? И не мога да си изтегля друг браузър. Тегля Brave. И Brave крашва, от инсталъра крашва, не са тегли. Или са тегли и после ми крашва целия комп. Компа ми крашва поне 2 пъти на ден. Когато едитвам, крашва поне 4 пъти на ден. Не е нормален компа ми. Преинсталирал съм го. Цето, wipe, clean wipe, братле. Имаше 10 гигабайта свободни от цето, сега има 60. И имам отделно терабайти нещо. И този комп крашва на всичко. Шпудея, а не е слаб комп. Има толкова силни части за годините си. Това е топ перформинг компютър. Всяка игра ми върви на Max графики. С модове, с всичко. Ама защото PC гейминга е мъртъв и е траш и трябва да ми крашва всичко на всяка секунда. Ама ти не ползваш Mac. Който Mac ще кипни като му пуснеш Tetris, брат. И защото съм с шибан Ryzen процесор. Никога не купувайте процесор на Ryzen. Ако обработвате видеа, ако се занимавате с графична работа, не си купувайте Ryzen процесор. И Nvidia видеокарта. Аз не съм с Nvidia видеокарта за щастие. Ама никога Ryzen процесор, само Intel. Толкова много съм намразил Ryzen от когато си ползвам компютъра. Искам буквално един ден бях готов да дам 1К за най-новата серия Intel процесори. Е така, да го купя, да изшибам и цяла нова дънна платка, всичко да реплейсна, буквално да се оттърва от шибания Ryzen процесор. И като си бутвам компа, ми дава 3 бутинг опции и всичките бутинг опции са еднакви. Едно и също нещо е копипейснато и се дупликейтва всеки път, имам все повече бутинг опции с всеки следващ бут. И е същата бутинг опция. И пише Drive 4. Това е един драйв, братле. Един драйв е. От какво бутваш? Компа ми е толкова кукт. Толкова е кукт. Крашва ми всичко. Не мога да си изтегля браузър. Майнкрафт ми крашва като я пусна. Не мога да играя Майнкрафт 2025-та. Играта е от 2009-та. Не мога да ползвам комп. Комповете от 95-та тръгват, а моя не тръгва. А е топ перформинг билд. Това не трябва. Даш пари, трябва да работи без грешка, бе. Какво е това? Даш пари и работи по най-трудния начин. Затова си купих Mac. Това е insufferable. Insufferable е. Damn! Билда ми струва 3300 лея. Може да е бил преди няколко години, сега струва по-малко пари, ама толкова струваше. Ползвай Microsoft Edge, брат, да аз искам да ти кажа какво стана днеска. 3 пъти лукъпвам. Какво лукъпнах? За тъмнела исках да лукъпна рофъл емоджито. Това искам. Рофъл емоджи. И това се случва! И скъл емоджи, и рофъл емоджи. И не мога изтегля рофъл емоджи на компютъра ми 2025-та. Скъпия ми компютър. И отваря Microsoft Edge и става без проблем. Бати тъпия, кой развали Firefox-а? Цял живот ползвам Firefox. Кой го развали този глупав браузър? Кой развали компютрите? Кой развали PC гейминга? Това трябва да е най-високата форма на живот. PC геймър. Не конзол пезант. PC геймър. Аз не мога да си ползвам компютъра като хората. И даже не знам какво. Давам пари. Не бачка. Какво да правя? Да, Nvidia 50 серията не си заслужава. Брат, Nvidia 50 серията. Някакъв пиш си е купил и е пуснал. Тогава, като излезна и Spider-Man 2 порта на компютър. И тогава той пуска играта на Max график и ми лагва с 50 серията. Сега не знам какви са му останалите части от билда. Ма няма значение. Ти за да купиш 50 серия и да ти бачка на компа, трябва да е с compatible процесор. Значи процесора му е бил добър. Какво се случва с PC гейминга, брат? А някакво не мога без компютър и не мога без Windows. Искаме да се отърва от шибания Windows. Това е всичко заради Windows. Windows е най-ужасната операционна система някога. Искам Linux. Да, обаче на Linux губя толкова много глупости. Толкова много! Губя се живота на Linux. Тук има потенциал за контент, да намериш някой BG ютубър, който да ти помогне, звучи като софтуерен проблем. Брат, не ми трябва контент креатор, аз имам приятели да те разбират, ама има някои работи, някак да фикснеш. Има хора, които ти казват, просто вдигат ръцете и ти викат, брат, купи си нов билд направо, да я знам. Това е нещо като с колите. Някаква кола като се развали или като нещо и се прецака и някакво всичко от там нататък ще се разпадне, защото това е случая с бая от колите. Всичко от една малка така гайчица, ето да скърца и да я караш достатъчно време, тази кола ще се да разпадне всичко. И толкова с пари ще излезе ремонта.
че нито на монтажистите ще им са бачка да ти монтират колата, нито на тебе ще иска да ти се дадат толкова пари, те просто дигат ръцете и ти казват, брат, купи си нова кола. Това е случая с компютъра ми сигурно. Реално по някой път няма как да знаеш какъв е проблема. Буквално. Защото съм пробвал и толкова работи. Преинсталирах го! И тия работи продължават. Значи ако го преинсталирам и продължават тия глупости. Проблема е от хардуера, не от софтуера. Компютъра ми е ужасен. Не знам какво да кажа. Апдейтнал ли си биоса и драйверите? Да! Ама познай какво? Понякога като си апдейтваш драйверите е лошо. Защото пак стават глупости. Ти си най-бан ако не ги апдейтваш и ако ги апдейтваш. Защото понякога пускат апдейти и не биват. Моя комп е отново аутдейтнати части, не знам какво ти е на твоя. Моя даже не са аутдейтнати, моите са skills части. Моите не са апдейтнати, те са skills issue. Истина, един път апдейтнах звуковите драйвери и нямах аудио, трябваше да систъм. Точно, да, такива глупости се случват. Аз си апдейтнах драйверите веднъж и Дул ми търнал, вика, аутдейтнати са ти драйверите, може би играта ти ще прави проблеми. Представете си, че съм гигача да седи на компютъра и Дул ми търнал е като аутдейтнати са ти драйверите! И цъкам игнор. Продължавам да играя играта без проблем. И това толкова много ми дотегва от то меседж, че веднъж цъкам апдейт драйвер, си познайте какво се случи като апдейтнах драйверите. Познайте. Играта даже не се пускаше. Цъкам играта и веднага крашва. Е така. Изчезва играта. Паси майката. Преди можех да вървя Minecraft за шейдер, сега не мога да отворя Blender. Аз не мога да ползвам Google 2025-та! GigaChat PC Images! Не мога да ползвам Google 2025-та! От кога съществува Google? When was Google created? 98! От 98 съществува шибания Google. И не бачка, 2025-та, вече не бачка. Не бачка Google. 2025-та. Затова се купуват конзоли, затова хората се купуват PlayStation. PlayStation е докшит конзола без игри. Ма за какво си я купуват? Защото не можеш да ползваш Google на компютъра. Ако компютърът ти става само за игри и за нищо друго, дето на игрите ще крашва. И ще крашва като се опиташ да стримаш. За кой е компютър? Купи си PlayStation просто. Дейм! Знаете ли, че този стрим по-рано буквално ще я кажа, брат, Nintendo и компютър са най-добрите. Най-доброто комбо. Буквално е това да имаш. И комп е всичко, което ти трябва. Защото след това отиваш да се реш и играеш Nintendo игри, което не можеш на компа. С другото играеш всичко друго. Дед го има на всички други конзоли. И правиш каквото си искаш, защото е компютър, ама не правиш каквото си искаш, защото крашва и нищо не са тегли. Значи нищо не правиш. Ако напиша Google, ще крашне ли? Той ма слуша. Той е sentient. Изтегли си Chrome. Никога. Вижте ми сърчовете. Искам да ми видите сърчовете в Edge. Скъл емоджи, рофъл емоджи. Това знаете ли, че стигах до този екран на Firefox и ми пишеше There was an error we couldn't install. Shut up. Сега ще инсталираме Brave на компа ми да видите, че нищо няма да стане. Да, обаче нещо ще стане, защото вие гледате. И защото не го правя сам. Защото когато искам да ви покажа нещо и тогава става. Обаче като си го правя аз, на моето си време не става. И яба в Brave сме. W Brave в чата. Естествено, че ще проработи като съм на стрим. Сега никой няма ми повярва като кажа, че пусках Brave инсталъра. И компа ми крашваше. Ма естествено, че ще стане на стрим, брат. Set default. Мани готов. Firefox. PDF. PDF. Естествено, че Firefox ще е PDF. Import. Всичко. Shut up, бре. Бах ти сложния браузър. За какво изглежда така? Customize. Нещата, проблемите ми, които ви обясних, че имам с компа ми, са само фракция от проблемите, които имам с компа ми. Имам толкова специфични глупости, които ми се случват с компютъра, че е направо нереално с какво потъпвам всеки дневно. Вие няма да издържите, ако сте на моят комп. Как са къстамайзвани? Ми харесва как изглежда. Favorites. Нали импортират и трябва да знаеш кои са любимите ми. Брев изглежда много яко. Kinda. Money cards, брат, това ма дразни. Харесва ми малко работи да има. Какво е bandwidth saved? Trackers ads blocked.
I don't give a shit, bro. I don't give a actual shit. Сложи горе сърча. Кой слага сърч там? Кой ще си мърда? Мишката додолу. Не ми пука. Не ми пука. Помощ. Помощ. Хайд сърч. Не хайд сърч. Премести го горе. Защо е невъзможно да ползваш компютър 2025-та? Много е сложен този браузър обаче. Tokens, rewards. I don't give a shit, bro. Буквално не ми пука. Махни го. Махни. Какво е това? Защо е иконката? Иконката не прави нищо. Import bookmarks. Да. Да. Импортирай ги. Какво импортира? Така. Гигачат. PC. Той работи. Ето. Това исках. Вау. Аз съм буквално него. Той работи, браузъра работи. О, трябва да си влезна в... Брат, брат, какво импортирах? Вие видяхте, аз селекнах всичко да импортира. Нито букмаркове импортира, нито логини импортира, нито история импортира. Нищо не импортира. Даунлоади. Какво импортирах? Личните ми данни? Как, брат, как пачка? Кода ликна, брат, то нищо не е импортирал.